проверка и плащане на местни данъци и такси. За да заплатите вашите задължения за местни данъци и такси, първото, което трябва да направите, е да влезете в уебсайта на Столична община. От менюто Дейности изберете Проверка и плащане на местни данъци и такси. За да използвате услугата, трябва да имате издаден ПИК от НАП. Изберете бутона Вход с ПИК на НАП. Ще бъдете пренасочени към сайта на Националната агенция за приходите. Въведете вашето ЕГН, след това вашия ПИК и натиснете Вход. Готово! Вече имате достъп до справката за вашите задължения. Ако искате да ги платите, изберете бутон Плащане. Можете да маркирате сумите, които искате да заплатите. След избиране на задълженията, които искате да платите, изберете бутон Плащане. Това ще ви препрати на страница за онлайн плащания, където можете да извършите сигурно плащане на задълженията си. При успешно извършена транзакция, избраните от вас задължения ще бъдат автоматично платени в системата за местни данъци и такси.